книгата «Малките навици» ще намерите на ясен и достъпен език, оборени митове и дадени рецепти, които биха ви помогнали да имате по-щастлив, по-здравословен и по-пълноценен живот. Новаторският метод на доктор Фок за бързо и лесно изграждане на навици ще ви помогне да се промените. Съдържанието в тази книга е практично, незабавно приложимо и най-важното съвсем ново. Всяка глава споделя революционни прозрения и прости стъпки, които можете да предприемете, за да подобрите живота си. Ще ви научи на най-простите и научно доказани начини, с които да направите себе си и света по добри Всяко едно отношение, книгата е основана на 20-годишно изследване и опита на доктор Фок в обучението на повече от 60 000 души. Доктор Фок е тук, за да промени живота ви, независимо дали искате да отслабнете, да намалите стреса или да подобрите съня си, или да бъдете по-продуктивни всеки ден. С малките навици ще го постигнете лесно.